И така, здравейте, пичове от YouTube. Аз съм Стас 002, с мен е Кампа Bitches. Да накараме ще ви помогнете. Чакай, сега ще снимам клип. Здравейте хората в YouTube, аз съм Кампър 356, днес ще снимам на Бъди Ръжен. Сега снимам, просто че няма какво да правя и тъпо ми. И хората ще ми набра, дето ходят си набра. И в момента пия Ариана Радле с лимон. Бегна ли бе? Тогава. Та малко цяхме да си говори. Те си говори там бебешките неща и аз си говоря моите бебешки. Да, Ние сме чичи бебета. свикаме агугугага. Значи не искам да го минавам пак да им падат камъни в главата. Ево бъс. Да, и аз съм като там. Ще ви покажа клип, ще ви покажа, на който не сте видели. Сигурно е Райо или CPU от Слам. Сигурно не сте видели на лабиринта, това на лабиринт. Но има голяма вероятност да се пусне някаква друга музичка. Значи аз съм като тебе, аз съм снимал на миска, защото няма какво да правя. Вот така сега стартваме, вижте, че другия клип. Да чакай, тя да седна си пусна някаква друга музика. Съгласен, чакай на мисля. Да, съм така. Сигурно имам някои песни там. Някакви съм седил, да се пак да се също на батко ми профил. Да бе, нормално. Аз ще го бия на 2 хита, пък нормално. Нормално, да. Ето колко ми ще да. Ето, другата. Аз съм запален по Христо. Някакви които ми харесат, и началата пропуснете. Една минутка да гледари. И ще бавам ще гледари, защото аз няма файлове. Влади, Криско е номер 1. Добре, абе, чувам си ми, бе. Не ти има аржете. Чакай, май няма да реди. Сехиана. Тапака, и аз имам да за така, бе. Какво си мислиш? Само ти кениш. Няма да се получи да покажа. Ето. Къде ти? Тъпо ли ти става? Те малко се човек. Криско. Вид. Малко е. Йоп. Ето. Знаете ли какво? Сетих се за едно достоя клас. Да, вижте ги, има. Какво? Оп. Добре. Такъв този планка може да мерите готини изкрити. Разбира се, тут ги нямате. Аз ги имам всичките. Криско, ами... Дайте ми на Абе, не. Да, друг съм. О, добре, бе. Ами ще може да малко ганче, просто като търся музиките си. Аре. Сега просто ги минавам да ви покажа как се бие. Ето и сигурно. Криско бит. Ако случайно спех ли път, това ще до лаптопа ми пригей, значи. На моя неба таката на кокили. Книга микса, бе. Там на хората може да ми кажа. Влади, пусни той, пусни ги микса. Какво? Пусни ги микса. Да, е сега. Както и нашата наса, да ме чуят. Аз не съм тебе, бе. Абе, пусни той, бе. Моля. Ето е добре. Тебе как да прецакава. Ти флек.
Вай, как се клона. Тапана, глазами. Съм нажима PvP. Не знам. Само да му дигна един левел. Че е готин. О, това да го познавам. Сега ще нацакам. Как мисля? Не, мисля няма спиша. О, е. Какво правиш, бе? Са нали знае, че те прецакаме. Как се прецаква мискрит? Близо сме до 24 левел. Доста близо. Доста близо. Доста близо. Вече на Майнкрафт не знам. Не се знае, знае ли се. Защото имам доста клипове на Майнкрафт, които не съм качил. То сигурно и той няма кача. Ще го кача. Но не знам, може да го кача. Може да го кача не иска. Защото в момента часа е 10:30 през нощта. И този тюфлек ще го смачкам като да ни казвам. Още 2 XP ми трябва само. 2 XP, кое значи още оно чудовище. Телефона. Ало. Спокойно е, слушай музиката. Спря ли клипа, бе? Да, бе. Ама се загубиш слушалките плохо. Я не тръгти, чакай се намира. Кое, бе? Серейни се. Чакай, бе, деп. Серейни се, не. О, ето, видяхте как се издига 24 левел на Мискрит. 24 майко. Я ти е до моят наш да ви стоясам. Абе, знам, бе, аз знам, че ти си пич. Направо така хората сигурно му се скиват пиятки ще на нас. Просто си играят годината. Ама го спирам, ето Да, той кампа има изключителни яки мискрити, просто направо да ми падат шапки. Ами, само ви... Имам яки, ама най-яки има в вулканото. Имам около 11-12 датки. Само вижте кой левел е. Просто това е... Ама, само какви купи имам? Да, бе, аз ги видях. Чакай, де Дарк, е? Какъв Дарк? То няма такова с Дарк. Не, тук Дарка вика. Да, чакай, ще вляза... Той... Ще вляза в вулкан да видя. Ама там не можеш да седиш къща. Знам. Да, знам. Иначе аз си купих Монк. Какъв Дарк, е? Да. Аз реших, че вече има такава с колекция Дарк. Добре, тук там. Не, тук Оле. Ще слушам клипа. Да ви харесал, абонирайте се за мен. Дайте положителен вод за клипа, има ударете с довиждане. Я и чао.